Здравейте, приятели, неприятели, фенове и не фенове. Аз съм познат на някои хора като Хаджиев, на други не съм познат, но ако не сте се запознали с мен и сте нови в канали, приятно ме да се запознаем. Аз съм Денис и в това видео набързо ще гледам да ви покажа как да правите пари от платформата на Temu, тъй като тя е доста нашумяла вече в България. Дори преди известно време имаше един тренд, който, ако се чудите кой го беше създал, с Temu и абсолютно всички инфлуенсъри бяха започнали да го рекламират. Тук съм, ето ма къде е. Сега показвам ви какво може да направите. Това ми е един от профилите, между другото аз имам и други профили в Temu, но ще използвам този профил в момента, за да мога да ви покажа как да правите пари от тази платформа, като каните нови потребители или като каните инфлуенсъри. Първото нещо, което трябва да направите, ако сте през приложението или през компютъра, да напишете в търсачката Affiliate. Да натиснете Enter или търсене и да влезете в друга страница, която ви показва колко пари сте изкарали, какво се очаква да получите, как да създадете линкове, да предложите купони на вашите потребители, които се регистрират и така нататък. Следователно, най-лесният начин, по който ще ви го обясня е, че когато сте вече в тази страница на Affiliate, имате от 10 до 30% комисионна за първата поръчка, както и 8 евро екстра за тази поръчка, която е направена след регистрацията през ваш линк в първите 30 дни. Даже доколкото знам, 10 до 30% комисионна са за абсолютно всички поръчки, които се направят в първите 30 дни, а 8 евро наградата е само за една първа поръчка за нов потребител. Как става това? Натискате бутона Share to Earn и ще ви излезе един текст с реклама, който може да го копирате, да го преработите, ако искате на български език и да го пуснете някъде. Линка е вътре в съобщението. Аз почти винаги използвам директния линк, като натисна бутона Copy бутон. Както виждате, има и доста функции, през които просто да шернете тази информация в някои от социалните мрежи. Но натискаме Copy линк. Този линк след това може да го сложите в Инстаграма ви, в някоя ваша страница за новини, някоя Фейсбук група или където ви скимне. Естествено, гледайте да не нарушавате правилата на платформата за реклама. Всеки един човек, който се регистрира без вашия линк за първи път, т.е. няма да не трябва да има акаунт вече в Temu, направи поръчката първите 30 дни и вие получавате това, което обсъдихме преди малко. Малко по-надолу може да разгледате, че вие, ако споделите някой специфичен линк от тези, които са показани на екрана, може да дадете примерно 180 лева купони, подаръци за 0 лева, 30% за първата поръчка, която е с отстъпка, ексклузивна оферта. Това аз лично не съм го ползвал, както и SafeBig също не съм го използвал. SafeBig по принцип е за абсолютно всички, дори които вече са регистрирани. Общо взето по този начин работи системата с каненето на нови потребители в платформата на Temu. От дясната страна виждате колко пари имате available в момента, т.е. които може да изтеглите, колко сте изтеглили и колко са на pending, изчакващи пари, в случая за хора, които са регистрирали. Най-лесното нещо е просто да натиснете Withdraw бутона и да сте си вързали PayPal адреса. Да натиснете Withdraw Options и тези парички до 48 часа, както пише, ще дадат. Преди беше по-бързо, сега може би са го понамалили малко. Както виждате, от този профил може да видите, че съм изкарал общо 991 евро. Защо има разлика в цената? Разлика в цената е поради факта, че има втори начин, по който вие може да печелите от платформата на Temu. Ако познавате инфлуенсъри с много последователи в TikTok, в YouTube, в Instagram, може да ги поканите те да станат потребители на платформата Temu и те да започнат да канят други хора. Сега ще ви покажа и начина, по който се случва това. След като виждате вече това, ето го моят бутон. Между другото, този бутон, за да се включите и вие в платформата на Temu, ако искате може да използвате моя реферален линк, ще го оставя долу във видеото. По този начин ще съпортнете това, което правя, за да мога да продължавам и да ви качвам допълнителни видеа, от които може да препечелвате някой допълнителен лев супер елементарно, без да се налага да инвестирате абсолютно никакви пари. Така, втория начин, по който може да се печелят пари. Отивате на Invite Affiliate. Сега, на Invite Affiliate, ако поканите някой човек с определен брой последователи, вие ще спечелите определена
сума. Според зависи. Колкото повече последователи, толкова повече фиксирана сума получавате и вие, както и допълнителна секундари комисионна за всеки един, който той е поканил някой и вие печелите допълнителна комисионна от това, ако неговия човек примерно е направил поръчка. В правилата може да намерите абсолютно всичко по тази програма, както и в приложението на Тему ще намерите много информация по това. Ако примерно сме на детайли, тук може да видите за нашата държава България, спрямо това кой колко последователи има в платформата, колко парички ще спечелите. Пример давам. Ако поканите някой инфлуенсър с над 50 000 последователя в TikTok, той се регистрира през вашия линк, вие ще вземете 7,50 комисионна и вече оттам нататък допълнителната нефиксирана комисионна, която е на процент. Оттам имате Instagram 7,50, в YouTube 12,50, нали говорим за най-високите суми, които са, но нещо нормално е между 3000 и 10 000 човека, ще вземете по 5 лева на всеки един човек, който поканите. Супер елементарно и супер лесно. От вас са коста на това просто по някакъв начин да си разпределяте информация, да я публикувате тази информация и хората да се регистрират през този линк, който вие споделяте. Не, тук не става въпрос за пирамида. Вече минаха колко? 2-3 години откакто навлезе Тему. Предполагам, че много от вас пазаруват от Тему, знаят за тази инфлуенсър програма, афилиейт програма и така нататък, но не са я тествали. Ето в момента изгледахте видеото, съжалявам, малко изкраквам, вода терапия. Трябва просто да си шервате линка, да се регистрират хората примерно и да си печелите по този начин някакви допълнителни парички така отстрани, без да инвестирате абсолютно нито един лев от вашия джоб. Просто инвестирате малко време. Това е. Ако искате да ви качвам още такива подобни видеа, ще се радвам да пишете по един коментар тук и да видим на къде ще продължаваме. Айде!